Фиат Браво се движил по улица Борисова в посока центъра, когато на кръстовището с улица Рила му се е спречил бял бус. В резултат на удара е смачкана предницата на италиански автомобил. Въздушната възглавница предпазва водача от травми и сериозни наранявания. Белия бус пък е огънат странично. Двамата шофьори се прехвърляха взаимно вината за катастрофата, супрек, че са карали с несъобразена скорост. Идват от там, идват от долу, не се ударихме. Не се ударихме, с по-голяма скорост. С доста голяма скорост. Жал свет фар, так му се приключих на първа да тръгвам и приключвам на втора. И господинът горе се засилил с 70 км и ми отнема предимство. И направо отгорям с джаска. И това е положението, което е виждате. Следование, че да. Той има знак стоп, виждате ли? Има знак стоп. Трябва да намали на зелен, дори той трябва да намали. Обаче господинът твърди, че аз съм бил с 70 км при положение, че пред него той се с... Да, пред мен имаш такси. Как ще кара, като има такси пред него с 70 км? Да, вие от там от... Отгоре идвам, да, от гарата си. Гарата продължавате направо. Да. На място пристигна полицейски екип, който разследва обстоятелствата, довели до катастрофата. На кръстовището между улиците Борисова и Рила редовно стават инциденти заради отнемане на предимство.